Турция е нужна на Европейския съюз, тъй като тя е млада и динамично развиваща се нация. Това заяви турския премиер Реджеп Таип Ердоган пред турската общност във френския град Лион, съобщи Евронюс. Силната икономика на Евросъюза се нуждае от Турция. Турция е нужна на Съюза, тъй като тя е млада и динамично развиваща се страна. И Турция не е държава, която е готова да чака вечно, подчерта премиерът, като напомни за надеждите на Анкара да стане пълноправен член на Европейския съюз. Наблюдатели отбелязват, че отношенията между Турция и Франция са се подобрили, след като Франсуа Оланд замени Никола Саркози на поста държавен глава. Проблемите в отношенията между двете страни бяха предизвикани от приемането на закона, с който се признава арменския геноцид по време на Първата световна война. Пред хилядите събрали се в Лион турци, живеещи и работещи във Франция, Ердоган обяви, че в края на месеца ще бъде официално издигната кандидатурата на неговата партия на справедливостта и развитието за президентските избори в Турция през август. Той призова всички турци във Франция да вземат участие в гласуването. В същото време в Лион се проведе и протест на недоволни от политиката на Ердоган, в която те съзират заплаха за светския характер на турската държава.